Ео! Горе са, да? Там горе има хора, но не можем да ги забележим. Там някъде е амбарица. Малкият купен. Там под това бяло море ще е Хижалевски. Тук се вижда остров Равнец. Мартин, който не пропуска нито един момент. Тук беше заливът на разбитите мечти. Така го кръстихме. И ние дойдохме някъде оттам, срещу слънцето. От Заламово кладенче. Така, завършихме кръговия обзор.